То си е ладно навънка, бе. Някакво си говорим вече, есента идва и става по-хладно. София тук е студ. Ама това е добре. Това е добре за маршрутите, защото като е по-студено е по-добре за кожата. Тъй че няма да се плашим. Че само да метна. Цял ден тук батка да строяват всичко. Пъти още не е готов. И това е нещо, което ме буди в 6 часа сутринта. Целта на това видео е друго. В момента съм се запътил към Несялото, защото оттам ще ме вземат. Отиваме на Рила, приятели. Чай, че тук има много коли. И бъре. Това, което ще катериме днеска е едно ново 8B, направено от Даниел Вудс. Той беше няколко дни в България. И като цяло направи нов старт на едно 7C+, горе-долу 8A. Казва се забавен кадър и му направи нов старт, което е 8B. Аз забавният кадър, което тогава беше около 8A, може сега да е 7C+, не знам, тогава го направих флаш, така че горе-долу знам за какво става въпрос. Единствено трябва да направя новия старт и да влезна с него в стария болдър. Така че ще бъде интересно. Аз като ви казвам, че строят навсякъде, буквално навсякъде строят. Ето, който иска за закуска тук, ако е бъден, има бабчета, кафета, бутеничка, още не са отворили, още не е готово. Като цяло не съм ходил чак толкова често на Рила, знам, че има супер много болдари, които тепърва имат да се минават и големи класики, които все още не съм изкачил. Така че положението ще е огън. Yes! И така, сега ще видим къде е Росен. Какво става, Роска? Чек, трябва пак да дава пъгина. Стига вече. Хора, те не свършиха. Винетка ли взимаш? Малко винетка трябва. Готови сме да потеглим на маняци. Вече сме на мястото. Кое е това? От чай. Ма си имам чашки, бе? Какво да арчим чашки? Кой е в моята ранито? Давай я, да. Ма е някакво много странно, защото няма много хватки, е едно дълго движение. Вау. Тук има още болдари. 7C+, а? Тук е някаква лудница, има супер много болдари. Мани шоп. От тук аз ще ставя ето Агастон и после отиваш тук и после отиваш тук. Положението е сериозно. Уникален обект за голда катеране. Знаете? Само тежките палки. С ниво. Аз четнах хватките обаче. Това е гаспончето. Удобно беше.
Найс. Лява и пак. Пак лява. Пак лява за джоба. Някъде стъпваш, уф. Смееш краката, стъпваш сляп и слагаш един пръсти. Добре. Окей, маняци, направихме вече всички движения. В момента е време за по-сериозни опити за преминаване от начало. Нарила дойде, служи на коленка. Гледай, развали спорта. Окей. Окей. Гръша. Окей. Мекси. Гръш. Гръш. Аре, маняк. Стегни я. Стегни я. Аре, маняк. Дръж. Аре, мести. Аре. Чек. Между другото, неочаквано добър опит. Направих най-трудното движение да хвана гастона след това. И после трябваше да отпусна ръката и да кръстосам. Което може би отначало, когато се тръгне, е една идея по-трудно движение. Но пак добре като за първи опит от начало. Гръш. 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 Окей. Гръш. Гръжу. Гръш. Гръш. Абе, Ники! Абе, куче! Бува! Абе, маняк, можеш! Гръш. Можеш, маняк! Окей. Купета! Натискай! Окей. Абе, чудо! Гръш. Бутай! Гръш. Бутай, можеш, човек! Гръш. Можеш! Окей. Ба. Гръш. Гръш. Окей. Главата се оказа по-голям проблем, отколкото си мислехме, но вече е горе-долу 7:30. Ще изчакаме още малко до 8:30, нещо е такова. И ще му дадем последен шанс. Хубавото е, че вече се усеща лек вятър. Колоните се клатят, което е много добре. Това е добър резултат.
Дръж. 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 Аре. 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 Бам! Това последния опит беше най-добър за деня и влагата изобщо смисъл, имаше пак лека влага, но не беше това, което беше през деня. Като се върнем, ще дойдем през нощта, защото в момента условията са много добри. Вече загрях, направих всички движения наново. Температурата е добре, влажността не е чак толкова голяма. Единствено, когато пристигнахме, отгоре на ръба беше мокро, но съм го натупал, всичко е в магнезий, така че не мисля, че ще има проблем. Загрял съм и ще тръгвам. Мръж. Nice, very nice. Много яко, много яко. Много добре загрях, добре си разпределих времето за почивка от първи опит за деня. Имаше пак малко влага, но не беше проблем за движението с Гастона. Накрая, между другото, хватките бяха мокри отгоре и излизането беше малко... трябваше да си имам едно на ум, но като цяло се чувствах много по-свеж. Наистина много добра линия от Daniel Woods.